Как да влезеш в ума му за броени дни? Не ти трябва магия, трябват ти 4 неща. Първо, контакт с очи. Задръж погледа си 1 секунда по-дълго от нормалното. После леко се усмихни и отклони погледа. Мозъкът му ще започне да се пита: какво беше това? Второ, кажи нещо различно. Вместо как си, кажи нещо неочаквано, нещо леко провокативно. Мъжете запомнят емоция, не скучни разговори. Трето, не му давай пълно внимание, говориш с него, но не забравяш за себе си. Имаш стойка, имаш присъствие. Не се опитваш да го впечатлиш. Точно това го впечатлява. Четвърто, напусни първа. Докато разговорът върви добре, ти приключи. Много беше ми приятно, ще продължим друг път. И си тръгни. Остави го с усещането, че иска още. Мъжете мислят за жените, които не могат да разберат напълно. Малко мистерия, малко увереност, малко недостъпност и ще влезеш в ума му, без да го гониш.